Здравейте, приятели! Аз съм Илья Маринов от FlashGate и днес искам да си поговорим за нещо, което забелязвам доста често напоследък. Естествено, запознат съм с този феномен от много време, но напоследък го виждам у много клиенти, много хора, с които, тъй като правя консултации с тях, разговаряме, обсъждаме как могат те да се развият по-добре в бизнеса и така нататък. Изведнъж в рамките на няколко седмици видях едно и също нещо у няколко различни хора и съответно бизнеси. И то е мисленето. Прекаленото мислене. Има един феномен, който е странен, открих го преди време и е шокиращо колко много хора падат в този капан. А именно, когато, и заближи, много рядко можеш да видиш някой да говори в видео за това, защото на практика те подтиква към това да не гледаш видеото. Но точно това имам предвид. Ако ти търсиш развитие, примерно като художник, и се вдъхновяваш от други художници, черпиш информация, вдъхновение, анализираш работата им, просто вникваш възможно най-дълбоко във всеки един техен проект, за да го разбереш, се случва нещо много странно. Докато ти всъщност не правиш нищо особено на практика, защото ако ти искаш да си художник, просто трябва да рисуваш, но ти не рисуваш, а ти се вдъхновяваш и гледаш и консумираш, става нещо странно. Естествено, първото нещо, което става, е, че не работиш. Това е първото нещо. Но не, бия в друга посока. Ти не само, че не работиш, но съзнанието ти, мозъкът ти, се чувства все едно е свършил много работа. Добре, друг пример. Искаш да се развиваш в бизнеса. Намерил си нашия YouTube канал и гледаш видеята и ти харесват, защото аз наистина ги правя с голямо желание и се старая да давам стойност чрез тях, да мотивирам хората, да им давам информация и така нататък. И ти гледаш това видео. Докато гледаш това видео, мозъкът ти ти казва, че ти вършиш нещо полезно. Да, ти се чувстваш, изгледай 10 наши видеа и когато спреш, попитай себе си как се чувстваш. Ще се почувстваш, все едно си свършил много работа. Защото си консумирал ценна информация, качествена информация. И въпреки, че това в много случаи е истина, когато прекалиш, всъщност става лъжа. Да, твой собствен мозък те залъгва, че ти си свършил нещо полезно. Естествено, че ме е много по-изгодно и удобно да ти кажа, гледай нашите видеа, не спирай да ги гледаш от начало до край, за да може алгоритма да ни препоръчва на други хора в YouTube и така нататък. Но искам да съм реалист. Докато ти гледаш това видео, ти не работиш по това, върху което трябва да работиш и най-вероятно заради което гледаш това видео. В главата ти става следното. Казваш си, искам да реализирам този процес, този проект добре, много добре. Искам да стане епично, искам да стане страхотно. Затова трябва да се уча. До тук е абсолютно правилно, абсолютната истина. Без грешка. Но идва един момент, в който ти знаеш много повече от това, което правиш. И действията изостават от знанията. Напредваш много с знанията, но изоставаш с действията. Мислиш си, че инвестираш в себе си, научавайки нови неща, се чувстваш много по-добър, въпреки че нямаш опита, който чувстваш, че имаш. И това нещо може да продължи с седмици, месеци или дори години. Ти буквално можеш да имаш бизнес, който да е развит, да работи, но да отделиш изключително много време в това да разследваш нова информация, потенциални, да знам, примерно конкуренти, може да паднеш в този капан, да разглеждаш конкурентите си толкова много, че всъщност ти повече време да се занимаваш с конкуренти, отколкото със собствения си бизнес. Даваш ли си сметка за какво ти говоря? И при всички тези ситуации, мозъкът ти изпраща един и същи сигнал. Днес свърши нещо смислено. И това е абсолютна лъжа. Ако ти искаш да свършиш нещо смислено, това, което трябва да направиш е да затвориш този браузър. Просто да затвориш браузъра изцяло. YouTube, Facebook, всички предприемачески, маркетинг или каквото и да е групи и да седнеш да работиш. Защото няма как тези знания, които ти абсорбираш, когато те са много по-напред от практиката,
няма как да ти излязат изгодни. Единственият начин да ти излязат изгодни е да настигаш познанията си чрез практиката, чрез действията си. И знам, че не винаги е удобен момент да работиш, но пък винаги е удобен момент да намериш половин час да изгледаш нещо интересно, нещо вдъхновяващо или нещо, което ти дава ново чувство за това, че си свършил нещо, това, че си научил нещо или така наречения допамин. Бъди реалист, наистина, колкото и това да играе против мен тези думи, всъщност искам да те насърча да затвориш това видео, този браузър, да седнеш и да работиш. Смачкай се от работа, легни си да спиш до вечера и усети истинското чувство на удовлетворение от това, че си направил днес една съществена крачка към целите си. Заражи конкуренцията, заражи гениалните нови идеи, заражи новата свежа информация за това кое как работи, защото ти имаш предостатъчно, за да започнеш да действаш.